предишно видео споделих, че най-токсичното и опасно състояние и хората с най-слаба енергийна защита, това са хората в роля на жертва. Хората, които обвиняват другите, обвиняват и себе си, хората, които не могат да поемат отговорност за своя живот и те чакат да бъдат спасени. Те чакат от Спасителя да ги спаси. Хора, които не могат да поемат отговорност за своя живот, привличат винаги спасители и агресори. Агресорите са хора, които налагат своето мнение, хора, които мачкат, хора, които не уважават стойността на човека. Спасителя, той не уважава личните граници на жертвата. Спасителя помага, защото не може да помогне на себе си. Спасителят е човек, който помага, за да бъде обичан. Затова ролята на Спасител също е в този токсичен триъгълник на Карпман. Спасителят, хората, които помагат безрезервно, без да мислят за себе си, винаги привличат хора, които са страдащи, които са енергийни вампири и хора, които са агресори. Хора, които няма да оценят помощта на Спасителя. Агресора всъщност е една роля, която е задържала много гняв в себе си. Много гняв и много неувереност. И именно тази неувереност те изразяват върху по-слабите хора в този триъгълник. Трябва да знаете, че без значение коя е водещата роля във вашия живот, дали жертва, дали спасител, дали агресор, вие сте в този триъгълник. И ако, примерно, във вашето семейство, вие сте в роля на жертва, вие нямате право на мнение, вие не можете да контролирате своите емоции, своите действия, очаквате някой друг да го направи. В работата си вие можете да бъдете спасители, да помагате на всички, да се раздавате до изтощение и да казвате колко са неблагодарни хората и света. От друга страна пък, с вашите приятели, вие можете да бъдете в роля на агресор. Можете да бъдете в тази роля, като им казвате, че те не правят абсолютно нищо със своя живот, като ги обиждате и обезценявате. Намирате ли се в една от тези роли, в този триъгълник? Вие ги сменяте, съзнателно или несъзнателно. И вие привличате винаги тези три състояния. Винаги това е доказано. Както виждате, тук нямаме усмихнато човече. Тук нямаме усмихнати и щастливи хора. Защо? Защото това е триъгълник на зависимост, която отслабва енергийната защита, която зависимост влияе на нашето самочувствие, на нашата увереност, на вярата ни в самите нас, в Вселената, в любовта, това, че заслужаваме да сме щастливи и да се усмихнем на живота. Така че, за да се излезне от тези токсични роли, от този токсичен триъгълник, първото нещо, което трябва да направите, е да осъзнаете, че вие сте в този триъгълник. Осъзнайте дали понякога си казвате, аз няма да направя това, нека някой друг да го направи. Аз това няма да го направя, защото аз си мисля, че няма да се справя, нека някой друг да го направи, но ако не го направи както искам, аз ще го обвинявам. Той ще бъде виновен. Нали? Жертвата има много очаквания. Спасителя също има много очаквания, а очакванията са това, което блокира енергийния поток. Това, което блокира вашето реално виждане на нещата и ситуациите. Спасителя казва, аз сега ще помогна. Аз сега ще успокоя този, който ме е нападнал, но очаквам благодарност. Очаквам той да потвърди, че аз съм ценен и важен. Очаквам да ми се усмихва. Очаквам да ми е длъжен. Дори и спасителите понякога казват, аз нищо не очаквам. Аз нищо не очаквам. И после се превръщат в жертви и плачат. Защото те винаги очакват признателност, че те са ценни и важни. Човека, който е емоционален насилник, физически насилник, психически насилник, той какво очаква? Очаква страх. Да има страх. Той се храни от страх. Защото той, когато е бил малък, е отраснал в страх. За него страхът е нещо нормално. А кой се страхува от него? Слабите. Той също е слаб. Защо? Защото ако неговите действия не предизвикат страх, той преминава в ролята на жертва. Ще ви дам пример за психическо насилие, което се изразява в критика. Той казва, ти си прекалено глупав, ти няма да успееш, ти трябва да направиш задължително това и това, иначе няма да успееш. Когато обаче човека не го послуша и си направи каквото си пожелае, и агресорът преминава в роля на жертва. И той казва,
Аз толкова много енергия вложих в този човек. Толкова много съвети му дадах. Той не заслужава моята любов. Той не заслужава моето внимание, моята компетентност, моето. Нали? Имаме много различни видове насилие в този живот. Никой от тях обаче не е щастлив. Не е щастлив, защото са зависими един от друг. Те се въртят в един постоянен кръг и са зависими. А всяка една зависимост отслабва енергийната защита. Вселената е дала на всеки един от нас душа, за да бъде щастлив, да се радва на живота, да помага на хората само от искрено чувство на любов. Само когато си пълен с любов, ти можеш да дадеш, без да очакваш. В замяна, без да търсиш нещо, без да се налагаш, без да мачкаш другите. И това, твоята любов, тя няма да те направи по-малко ценен. Защото когато другите роли дават, те си казват: аз колко дадах, моята енергия свърши, моята енергия изчезна, защото не се дава от вътрешен център, от сърце, а се дава от его, програми, от мозъка, а не от сърцето, а не от истинската сила със себе си, с Вселената, с енергията. Всяка една токсична зависимост гълта от вашата енергия. И да, тук говорим за психология, само че вие знаете, че когато сте със слаба енергия, идват и негативните същности, пробойни, и те влизат във всеки един от тези роли. Защото да си зависим от реакциите на другите, от очакванията на другите, от тяхното мнение, да нямаш лични граници, да нямаш вяра в себе си, да плачеш, да страдаш, да обвиняваш, да контролираш и да се налагаш върху волята на някой друг, отслабва вашата енергийна защита. Само любовта, истинската любов към вас може да ви донесе истинско щастие. А такава любов се постига, когато излезнете от този триъгълник. Специалните ми видеа, тест техника за емоционална свобода, за излизане от този триъгълник, за излизане от трите роли, можете да намерите в моя сайт studiomožeš.com и да започнете вашата промяна и да засилите вашата енергийна защита и любов към себе си още сега.